Кое дете се е събудил? Кое дете се е събудил? И се е развило? Добро утро! Добро утро, Шушоча! Да, бе, мамо. Да, мамо, бе. Ама много спа днес. Ама много спа. Какво ще правим сега? Щом си спал толкова много, значи много бели. Чакай да го махна това. Какво бе? Какво бе? Какво бе? Разкош? Разкош, мамо. Какво? Какво бе? Здравей. Хайде да те вдигам. Хайде да те вдигам. Да измия очите, лицето, дупето. Нали? Искаш ли? Искаш ли? А после ще играем. Искаш ли? Готов ли си? Готов ли си? Какво? Какво бе, бибит? Тея кръчета. Това тумбаче и тея гърдички, леле, и тея ръчички, тея главичка и тея буски. Ще ги изям всичките. Не даваш ли? Всичките ще ги изям. Всичките. Хайде, ставай. Хайде.